that's how I feel. Sparking hot flames all and all. Younger days run so clear. Ние сме Intelligent Music Project и ви пожелаваме една много по-добра, позитивна и изпълнена с хубави емоции 2022 година. Изпращаме ви цялата си положителна енергия с пожелания за много-много здраве. И разбира се, не забравяйте да се забавлявате. Ходете на концерти, слушайте хубава музика и ни подкрепете на Евровизия тази година. Честита нова година!